За качеството с грабенето на 3G мрежата в България, заедно с доброто качество, 4G мрежата, недостатъците и недоброто покритие на 5G мрежата, доказа, че по времето на 4G мрежа имаше много места, където няма покритие. Пишат едно, пък е съвсем друго. Има най-голямата шизофрения в телекомуникационните оператори е следната. Има батерия в близост, то няма обхват. При какви причини, не знам. Аз като собственик на нулева телекомуникационна компания, защото не е регистриран и не действа все още, действа по друг начин, не бих допуснал такова нещо. Бих уволнил всички за некачество, защото съм строг и справедлив, но явно защо се получават заплатите, това е много важно. Дали мрът животинките? Да, километрово мрът и животните, бавно, разболяват се. Аз не знам от фондациите и неправителствените организации от Европейския съюз как така не са казали и това, както от социалните грижи и политика не са споменали в Народното събрание в България и това, което съм казал. Допълнително и много други хора са го казали по друг начин. Допълнително по икономически информационни технологии, нашите наследства от клауд, iCloud, облака, моят друг облак, за жалост напревръщат в призраци. Дуплексите до боботичите и тромбонни гласове се задублират с качеството на 5G мрежата България. Хората го осъзнават като децибелите и моя глас също се променя за доброто качество. Няма как да си имаме по един чип на гъркляна, откакто сме родени, един чип в мозъка, че воените ни послушват мозъците. Те биха се смели от все сърце това, което съм казал, но защо го казвам? Със сигурност и психиатрите ще се смеят, ще кажат правилно и нашите послушваме са взаимно мозъците си. Това е голям майтап, даже е виц. Покривица има някаква истина от добрата поддръжка.